Уважаеми зрители, българи, вие наистина прекалихте. Събирате се с хиляди по площадите на България, играчите за някакъв референдум. Излагате почтенните и мъдри български политици пред чужденците, от които те очакват похвали и потупвания по рамото. И сега заради такива простаци и копейки като вас, на тях им се налага да се обясняват и оправдават. Преди дни Влади Горанов от Магнитски обясни в държавната телевизия, че някакви шарлатани спекулирали с страховете на хората. Как изобщо си позволявате, уважаеми зрители, да вярвате на хора като Стив Ханке, Стиглиц, Джефри Сакс, все Нобелови лауреати, а да подлагате на съмнение гаранциите, които щедро ви раздава Леля Нушка, министър на финансите? Четете статиите на дилетанти, като Матю Лин в Телеграф, като Свен Ларсън в European Conservative, като десетки други, които пишат и коментират протестите ви и трагичното състояние на еврозоната и българските публични финанси. Ровите се напред-назад из мрежата, вместо да си гледате кротко Харпарцумян в BTV и да си го аплодирате. Що за мерзавци сте? До кога с тази кремълска пропаганда? Вие не разбирате ли, че Русия ще ви нападне всеки момент и за това трябва да предадете всичките си пари на достолепната ръководителка на всички европейски народи, неподкупната Урсула, за да може тя да ги дигитализира и да купува с тях оръжие, за да ви спаси от Путин? Кое точно не разбрахте? И как изобщо си позволявате да се отнасяте с недоверие и да подлагате под съмнение, и то публично, безупречния морал и високия авторитет на хората, които са се жертвали заради вас и са поели тежкия кръст да ви управляват? Що за неблагодарници сте? Що за наглост и нахалство да искате референдум, а и на всичкото отгоре да четете и да коментирате великите положителни конвергентни доклади, да задавате въпроси и облъчени от пропаганда на шарлатани да излизате и да протестирате, да тревожите банкерите с изузданото си поведение? Те винаги са желаяли само вашето добруване, а вие, безпросветни тъмни балкански субекти, не искате да повярвате в това. Ако сега членство на България се отложи, то ще е заради вас. И проявената мерзост да протестирате и да веете български знамена по площадите на България. Така да знаете.